Имаш онлайн магазин, каджил си продукта си, направил си сайта, пуснал си някаква друга реклама и седиш и чакаш и не става абсолютно нищо. Продажби почти няма или има понякога на ден, колкото да си кажеш, че всъщност не е съвсем мъртво и в един момент просто спираш да го пипаш. Отваряш го веднъж на седмица, гледаш нулите и го затваряш. Ако това си ти, остани до края, защото в следващите няколко минути ще ти дам трите истински причини защо магазинът ти всъщност не е продавал и нека ти подскажа нещо предварително, нито една от тях не е тази, която си мислиш в момента. Аз правя между 5 и 10 разговора всеки ден с хора, които имат онлайн магазини. Това, което ще ти кажа, не е теория, не съм го прочел някъде, това са стотици реални разговори с реални хора, които са в точно същата ситуация като теб в момента. И точно дори това дам, че 90% от проблемите се свеждат точно до тези три неща, които ще ти кажа сега. Не до 10, не до 50, до 3 точно. И най-хубавото е, че и трите се поправят. Естествено не е магически, не е за една вечер, но се поправят. Нека да започваме. Първата причина, и тя е най-дълбоката, е целта, с която си започвам изобщо да правиш онлайн магазини. И тук искам да внимаваш, защото повечето хора не искат да чуят това. Виж, няма абсолютно нищо лошо да искаш да изкарваш много пари. Аз искам да изкарам много пари, ти искаш да изкараш много пари, всеки нормален човек иска. Проблемът не е в желанието за пари, проблемът е, че когато единственото нещо, което те движи е че искам да изпъмпам кеш бързо, в момента в който видиш, че първите седмици няма резултат, какво се случва, ти се демотивираш и спираш. И това не го прави само един човек на 100, това го прави буквално множество. Това е реакцията по подразбиране на почти всеки, който започва. Сега ще ти кажа нещо лично и искам да го чуеш внимателно. Защото това е цялата разлика между хората, които успяват и хората, които се отказват. Когато на мен нещо не се получава, и аз наистина искам да изкарам пари от него, аз не намалям усилието. Аз го увеличавам 10 пъти. Влагам 10 пъти повече внимание, не спя нормално, ставам сутрин и първото нещо, за което мисля, е всъщност как да го реша. Лягам вечер и последното нещо, за което мисля е същото. Действам докато това не проработи. Това е тайната, която не е никаква тайна. Докато повечето хора при първата спънка си казват, явно не работи, не е за мен и се връщат на дивана, аз се навеждам още повече над проблема. И тук идва истината, която почти никой в интернет няма да ти каже честно, защото всички те ти продават мечти. От онлайн магазин не се забогатява за една вечер. Точка. Да, могат да се направят пари сравнително бързо, ако имаш нужните знания. Но трябва да разбереш в главата си веднъж за винаги, че това също иска повече усилия, отколкото ти просто продават по рекламите. Няма да стане по магически начин. Изкуственият интелект няма да свърши цялата работа вместо теб, докато ти спиш, и това е другото нещо, което никой не казва. Дори за да използваш AI като лост, трябва да седнеш и да се научиш как се използва правилно. Трябва да вложиш мисъл. От нищото излиза нищо. Винаги. Така че първият въпрос, който трябва да си зададеш честно, гледайки се в огледалото, е следният. Защо изобщо почнах този магазин? И ако единственият ти отговор е за бързи пари, ето точно заради това се откажеш при първото препятствие. Защото мотивацията лесни пари се изпарява в секундата, в която нещата стават трудни. А те абсолютно винаги стават трудни. Добре, това беше първата. Сега нека да преминем към втората причина и тя е огромна, защото я виждам буквално всеки ден в тези разговори. Не разбираш от реклами. И конкретно не разбираш какво всъщност прави рекламата. Чуй ме сега внимателно, защото това изречение може да промени целият ти бизнес. 90% от хората, с които говоря, в един момент ми казват едно и също нещо. За един моят продукт няма търсене. Аз просто искам да тествам нещо и знаеш ли кой е истинският проблем на тези хора? Не е, че продуктът им няма търсене. Истинският проблем е, че те всъщност не разбират, че търсенето не съществува само по себе си. Рекламата създава търсенето. Рекламата е тази, която го произвежда буквално от самата нова. Дай да ти го обясням наистина съвсем конкретно, за да го видиш наясно. Има два различни типа бизнес и хората ги бъркат постоянно. Единият тип е като ключарската услуга. Някой се затваря пред вратата си вкъщи, остава навън по чорапи и изведнъж на телефона влиза в Google и пише "Чар спешно" и търси кой да дойде да му отвори. Та има готово съществуващо търсене. Човекът има остър проблем точно сега и активно те търси. При такъв бизнес работата ти е просто да изкочиш пръв пред очите му. Но твоят магазин почти със сигурност не е такъв. Твоят магазин е другият тип. При теб хората имат проблем или пък имат желание, но те всъщност не седят и не те търсят. Те дори не знаят, че твоят продукт съществува на първо място и в много случаи не знаят съзнателно дори, че имат проблема, който ти решаваш. И затова цялата ти работа, абсолютно цялата е да ми покажеш защо да купят точно от теб и точно сега. Това е силата на рекламата. Това е буквално какво прави реклама. Тя не намира готови купувачи, тя създава купувачи. И сега внимавай как се създава това търсене. Защото тук е хляба. Не става с това да бутнеш пост и да се молиш, че нещо ще стане. Създава се с добри реклами, които спират палеца на човека докато скролва, с добре построени фони, които водят човека стъпка по стъпка. С продажбени страници, които адресират директно реалния проблем и реалното желание на този човек, които говорят наистина на него
като оборват възражението му едно по едно, преди той дори да ги е изрекал. Това е което реално произвежда продажби. Когато спреш да чакаш търсене, което никога няма да дойде само, и започнеш всъщност да го произвеждаш сам, с добри креативи и добри фонии, тогава твой магазин най-накрая ще оживее. Затова, когато следващия път ти мине през ума мисълта, моят тук няма търсене, спри си и си кажи истината. Проблемът не е в търсенето, проблемът е, че още не си научил как да го създаваш. И сега третата причина, и тя е най-неудобната, защото иска да си най-много често към самия себе си. Възможно е просто да имаш просто лош продукт или лоша оферта или ужасни маржове. Или продукт, който е просто прекалено скъп за това, което е. И ако наистина е така, съжалявам, ама трябва да го чуеш. Никаква реклама, никаква фония и никакъв маркетинг няма да те спаси. Можеш наистина да наемеш примерно най-добрата агенция по реклами в света и пак никой няма да купи. Маркетинг усилва това, което имаш. Ако зад него стои лоша оферта, ти просто усилваш една лоша оферта пред повече хора. Дай ти обясня как мисли един реален нормален човек, защото това е ключът. Ако ти продаваш на крайен клиент, обикновено човек на заплата, който си бори парите до края на месеца, който няма кой знае колко излишни средства, този човек просто няма да купи нещо, което също реално е чувствително над пазарната цена. Няма. И тук идва най-честата грешка, която чувам и съм я чувал стотици пъти. Ама Венелине, моят продукт е по-качествен, за това е по-скъп. Чуваме сега. Хората не ги интересува, че е толкова по-качествен. Това е горчивата истина. Интересува ги, че е по-скъп. Виждат цената, сравняват се с това, което знаят за пазара, виждат, че твоето е по-нагоре и продължават нататък. Не сядат да четат за твоето по-добро качество. Просто си казват, това е скъпо и затварят. И тук искам да ти променя мисленето за пазарната цена, защото повечето хора я гледат като враг, а тя всъщност буквално е най-добрият ти ориентир. Пазарната цена не е лошо нещо. Напротив, тя е точното нещо, към което ти трябва да се стремиш. Защото знаеш ли всъщност какво представлява пазарната цена в действителност? Тя е резултатът от хиляди реални купувачи, хиляди реални транзакции, които са се показали горе-долу на коя цена този продукт реално се продава. Тя е жива информация, която пазарът ти продава безплатно. Пазарната цена ти казва, ето тук хората казваме да, затова умното нещо не е да се бориш с нея и да се правиш всъщност на по-специален с двойна цена, умното нещо е да се просто прицелиш в нея, да влезеш в тази зона, в която хората вече казват да, и оттам нататък работата ти е просто да направиш самият продукт по-добър при тази цена. Да направиш офертата около него просто по-силна и евентуално с времето да почнеш да дернеш продукта си, така ще го направиш по-добър. Топ, значи са били уравнението на ум. Магазинът не ти продава заради три неща и почти винаги е просто едно от тях. Първото е започнал си с грешна цел, вложи само бързи пари и затова се отказваш в мигъл, в който стане трудно. Номер 2. Не разбираш търсенето, че не съществува. Че рекламата е тази, която го създавам и затова седиш и чакаш нещо, което никога няма да дойде от само себе си. И 3. Имаш продукт или оферта, които просто не държат на пазарната цена и никакъв маркетинг просто не може да поправи това нещо. Поправи тези три неща честно, едно по едно, без да се самозалъгваш и нещата ще се подредят. Не магически, не за една вечер, с усилие и с смисъл и с истинско внимание. Но ще се предвижат напред. И повярвай ми, видел съм го как се случва прекалено много пъти, за да съмнявам в това нещо. Ако това видео ти е харесало, присъедини се към моето скул общество, където ще те науча как да създаваш тези реклами и как да създаваш това въпросно търсене. Линкът е първият в описанието на това видео и удари subscribe по бутона.